По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, през вчерашния ден са регистрирани два смъртни случая от коронавирус. Така броят на жертвите на заболяването от началото на пандемията става 190. За последното денонощие са установени и 6 новозаразени с COVID-19, по двама души в Разград, Изперих и Стражец. Към момента активните случаи в Разградско са 69, като 28 от тях са настанени за лечение в болница. Под домашна карантина пък се набират 178 души в областта. От регионалната здравна инспекция в търговище пък се общават за трима новозаразени с COVID-19. Инфекцията е установена при жители на общините търговище Попово и Умуртак. Двама от тях са хоспитализирани, а един е поставен под домашна изолация с предписание на РЗИ. Към момента за лечение в болниците в областта са настанени общо 17 души с COVID-19, като 13 от тях са в лечебното заведение в търговище. По двама пък са хоспитализираните в Попово и Умуртак. За последното денонощие в региона не е регистриран нито един смъртен случай. Така жертвите на COVID-19 остават 174 души.